Здравейте, вие гледате предаването без формат. Темата ни днес е загадката Бастет. Легендата за некропола на египетската богиня Странджа не спира да владее любопитството на всеки, докоснал се до тази история. В хипотезите за произхода и предназначението на мистериозния некропол намират място Ванга, Людмила Живкова, извънземните правителства и тайни служби. Коя е Бастет? Какво крие гробницата и кога ще бъде разкрита? Кои са безспорните факти и откъде започват легендите? Предлагам ви гледната точка на писателя-езотерик Милан Миланов. Приятно гледане! Коя според вас е най-голямата загадка около този обект? Чисто за вас. Загадката е такава, каквато дори Иванга е казвала. Там не търсете нищо. Там има ни човек, ни животно, и там има написана литература, има сведения 2000 години назад, 2000 години напред. Но според мен нещата са малко по-другояче. Макар че аз много уважавам Ванга, бил съм при нея, но не сме говорили за Бастет. Но ще започна по друг начин. Коя е Бастет? Бастет е, от литературата е известна, че това е жената, която отива при Соломон да се поклони пред неговите знания, пред неговите мощ, това, което той знае в храма на Соломон. Написани са толкова много неща и толкова много противоречия, че човек наистина трудно може да се ориентира кое от тях е истина, което е написано. Веднъж, че е много красива, веднъж, че е много, много грозна, че е космата, че има копита, едва ли не е някаква грозотия. А това, което е истина, Бастет е родена в България. Тя е родена тук и тук израства. Тя има божествена същност. Има майка, има баща. Кои са родителите й? Моля? Кои са родителите й? Значи, нейните родители на Бастет са много, как да ви кажа, много, много духовно израстлени люди, хора. Нейната майка, която е ражда, почива след 9 години. Бастет остава сама. Бащата се оженва за втора майка, от която има друга сестра. Нали, от един баща са две дете. Но тук говорим за Бастет. Бастет е тази, която е южната царица на нашите тракийски племена. Това е истинската същност на Бастет. Бастет е тази, която отива при Соломон. Бастет е посветена. Тя знае много неща. Тя ръководи цялото тракийско племе на южните. Значи, тя фактически се намира... Това е горе-долу малко Търново, този район, целия Странджа Сакар, това са южните племена, които ги тя ги ръководи. Най-интересно за Бастет ще започна малко по друг начин. На времето 1945 година, когато пристигат руските войски да освобождават България, и знаете, всичко това започва от малко Търново, където се търси, където е погребана Бастет. Там никой не може да влезе. Та се пази от енергийна защита. И затова, което се намира вътре в съкровищницата, се знае от всички народи. Много е писано, много неща се знаят. И от хората, аз съм разговарял с хората от малко Търново и те ми казват така, когато додаха руснаците, 45-та година, те разкопаха, където е погребана Бастет, и изнесеха много, много камиони с неизвестно какво. Говорим те за 45-та година, 1945-та година. Да, освобождението на България. Да. Изнесеха много камиони, покрити с платнища. Ние не знаем какво изнесеха, но това са и по телевизията го показват, много се коментира по него. Аз затова въртя и от тук и от там, да нарочно някои неща да не ги пропустим. Това е защото руснаците знаят, че там се намират големи съкровища. И наистина там е една от големите съкровищници в България. Какво
когато питах хората какво изнасят, не знаем. Самото сведение, което аз получавам, знаете, че работя с Гергана Герасимова, нали? Когато аз задавам въпрос на Гергана Герасимова, какво е изнесено? Защото хората ми казват, да, изнесено, аз съм проучвал. Оказва се, че руснаците се разкопали и са изнесли отвътре много златна руда. Това, което там има и златна мина. На времето това са копали траки, копали са Рим, копали са гърци, копали са и турци. След всичко това идват на същото място идват нашите кайдути. Това, което са събрали, също е вкарано там. И когато идват руснаците, единственото нещо, което взимат от България, е това. Те взимат златното. Именно златната руда, има това, което е останало злато от хайдутите. Имало е литература, която също взимат. Добре, в началото на разговора вие казахте, че там има енергийна защита и няма как някой да пробие. Значи, това е предверието, в което се копае. Това е част от златната мина, която има. Там при бастет никой не може да влезе. Това има енергийна защита, която никой до сега не е проникнал. Копано е преди бастет. Да, и предверието. Там никой не може да проникне. Където е бастет. Значи, говорим за едно предверие, в което се влиза. Така, това е единственото нещо, което руснаците отмъпват от нас от България по времето на така наречената окупация. Защото винаги има претенции, че руснаците са изнесли други неща от България. Те не изнасят нищо друго, освен това. И другото, което те изнасят, е от всички наши разкопки, които се прави в България, винаги има участие на руски учени. Това, което ние не можем да разгадаем, отива в Москва и вече не се връща. Част от нещо, което е не че ето злато и други неща, но част, да кажем, саркофаг с знаци, написани работи, които не можем да речетем или литература, заминава за руската наука и не се вече връща. Затова и Людмила се пострада от тези неща. Бастет е много интересно и в това отношение, че тя има връзка с духовния свят, връзка с божествения свят, откъдето тя получава сведения и тя започва да учи народа на много неща. Говори, когато отива при Соломон, тя ражда от Соломон три деца. Има две момичета и едно момиче. Момичето остава при нея, когато другите две деца остават при Соломон. И първата смесена двойка, черна и бяла, това е един от синовете на Соломон, който в Етиопия, който прави връзка с черната раса. И това е първата бяла двойка, която се съединява с това, с черната раса. Говорим се за рудниците на Соломон. Къде са рудниците на Соломон? Търсят се из целия свят. Да, ама ги няма там, където ги търсят. Ще бъде много интересно да се знае, че рудниците на Соломон са в България. И когато казвам тези неща, всякой казва добре, нали пишат, че да се дойдат в България, да се вземат рудниците на Соломон, златото трябва да се пътува 3 години. 3 месеца или 3 години. Не е верно. На времето чрез реки, големи реки и това, се пристига до буквално до Малко Търново. Там ли са рудниците на Соломон? Там са рудници и близко и до Хасково. Колко близко до Хасково? Там на времето е било Орфеев понт. Това е едно малко море, затворено, в което чрез реките, това не се знае, да, Орфеев понт, така се наричало, и в това море чрез кораби се пристигли и корабите на Соломон. Бастет е разрешила и е дала право на Соломон, докато тя е жива и докато той е жив, да ползва тези златни рудници. Всички злата, които от България тръгват за Соломоновите, това са от тук. Това са бивши атлантски подземия на златни рудници. Тя е имала контакт с атлантите, имала е контакт с божествата и е давала всички тези. Значи това, свещника се казва Менората. Тази Менора, която в момента е еврейския знак,
той е български. И еврейските посветени духовници, това го знае, че е истината. Тази минора в момента е в едно от подземията, където е Бастет, но не където е тук в Малко Търново, а малко по-към края на Сакар Планина. Тя има няколко съкровищници. Има дворец, има съкровищница, има и място, където тя е погребана. А къде е двореца? Двореца пак е там в Хасковски, в Странджинския район, Странджа-Сакар. Там са едното и другото, на близки места. Нарочно не уточнявам местата. Но двореца, предполагам, че те в момента са останки от двореца. Всичко се е запазно. Значи двореца е запазен. А къде е скрит този дворец? Под какво под земята, е скрит? Това е под земята. Под земята скрит е в друго измерение. Знаете, че земята е куха. В земята има много други още измерения. Отдолу под земята в момента живеят още няколко раси. Освен, че живеят атлантите, освен, че живеят извънземните, има още две други човешки раси, които са много по-напреднали от нас, които живеят долу под земята, но те също са невидими. Знаете, невидими за нас. Не, те са невидими за нас. Както са другите от Агарта. Шамбала, знаете, нали какво е Шамбала, знаете какво е Агарта. Така, знаете, че в България се намира малката Шамбала, малката Шамбала са билгарчистите скали. Също има хора, които са в Сомати. Също има НЛО извънземни кораби. Също има литература. Има много неща, които един ден всичко това ще се развие, ще дойде. Така, но да се върнем към Бастет. Точно това исках да кажа, да се върнем към Бастет. Да, Бастет е не само ръководи южнославянските племена, тя е духовен учител, създава училища, създава буквално на времето не думата университети, но духовни школи. Тя ги обучава. Обучава ги на духовенство. Дава им такива сведения, които на времето хората още са нямали. А тя от кого е била обучавана? Моля? Тя от кого е била обучавана? Значи тя си идва буквално с духа. Не е не божествен дух. Тя си идва готова да може това. Защото има още една Бастет. Има една Бастет, която се ражда на земята, но тя се ражда не от майка и баща. Тялото, когато тук идва на земята, тя го възприема човешкото тяло. Тя тук умира. За нея, както в Египет. Защо, например, Бастет е харесват много в Египет, защо я правят като котешка глава, защо това нещо го има, защото на времето фараоните са много харесали. Сестрата на Бастет се жени за един от първите фараони в Египет и те дава първото начало на техните фараони. Съвременната Бастет, нейният баща е първият фараон на България. Нейният баща е първият фараон. Ние имаме фараони преди Африка, Африканци. Преди Египет, първите фараони са в България. Значи ние имаме цяла династична фамилия от фараони. Те са погребани в България. В Египет, Етиопия, да, Етиопия. Те изразяват това, защото те много я харесват. Те знаят за нейното учение. Сестрата, когато заминават, също говори за нейното учение. И когато тук тя е погребана, тя има маска. На котка. Маска, да, но маската не е на съвременната Бастет, а на духовната, тази, която е богинята Бастет. Тя е с маската и долу в подземето, където са в Малко Търново, там са два саркофага, не един. Значи първият саркофаг е на божествената, тази, която идва на земята и приема тялото на жена. Това е първата Бастет. Тя е с маската, котешката маска на главата. Другата Бастет е тук, при първата е и жезъла, който тя командва този жезъл, той е енергиен жезъл. А втората Бастет,
тя си е тук, но тя няма котешката маска на главата. А защо и двете, е втората... а защо и двете са погребани тук и са погребани на едно място? Защото и двете са родени тук. От тук започва всичко, от България. България един ден ще бъде това място, откъдето ще се ръководи целият свят. Хората и не вярват, защото на какво положение сме, но нещата не върват. Нещата ще бъдат съвсем други, ще бъдат променени. България ще бъде ръководната страна, тя ще бъде божествена страна, тук ще бъдат... След колко години? Може би след 50. Картите, за които започна да се търси бастет, това, което е писано, това, което е казано, не е верно. Никаква карта, която се показва с звездията, къде се намира, това не е верно, това не е истината. Картата, която получава Людмила... Всъщност, вие в момента говорите за картата, с която Людмила е търсила... Да, но това не е това, което показват, не е истинската карта. А каква е тази карта? Тази карта е фалшива карта, нарисувана... Картата, която търси Людмила, я получава от човек и маняр. Тази карта е получена от Кръсто Пулев. Кръсто Пулев е един български изследовател, така да го нареча, който влиза в Мадранския конник, който влиза на други места, който на времето, още след освобождението на България, успява от турската тайна хазна, да се каже, да открадне много карти, които турци са изнесли от България. Малко чудно, но тази карта е на Кръсто Пулев. Тази карта е кожена, тази карта има описание къде се намира. Това е автентичната карта. Това е автентичната карта, която никой вече не знае къде е. Аз това ще ви питам, къде е тази карта сега? Никой не знае. А кой е видял за последно? Людмила Живкова, при нея остава картата. А Людмила Живкова... Това не е тази карта за коя... на този Мустафа. Картата не е тази на Мустафа, това е измислената на карта, тя не е истина. Тя е измислена. А това е история, която просто е измислена. Измислена, да, да покават нещо, къде е това. Не е верно. Може ли от съзвездие да ти покажа точно къде е мястото, къде копаеш? Но всъщност Людмила е търсила Басет по истинска карта. По истинска карта. За нея са знаели турците, знаели са римляните, знаели са всички. Те всички са я търсили, още преди Людмила. Руснаците знаят, гърците знаят, турците знаят, но никой не е успял да проникне до там. Тази карта е кожна. Картата показва точно къде се намира подземето. Там е, подземето е там и е на място, но не може да се проникне. Там са ровичкали руснаците, ровичкали са и германците. Каква ви е информацията, когато говорихте с местни хора? Германците какво са изнесли оттам? Те не са успели да стигнат до никъде. Те са имали други по-важни неща в България. Германците изнесаха много съкровища от България, безкрайно много. Много древни съкровища, аз съм писал за тях. Освен това, те са разработили около 10-12 златни рудника в България и в продължение на 4-5 години те изнасяха злато от България с тонове злато и от много други богатства. Но не е вярно това, че те от Басни са изнасяли енергийни яйца, някакви енергийни яйца? Не. Значи германците не са стигнали до Бастет, не са влезли и в самото предверие. Така. Там са влезли турците, значи преди това се казва, там са били Рим, траки, Рим, гърци, турци, хайдутите и сега последно руснаците се отварят. Последното руснаците и там изнасят това, което е част от подземието. Но не и това, което е вътре огромното съкровище, за което е Бастет. Там са огромни неща. Какво има там? Там са вътре, значи, литературата, която е останала от времето на атлантите. Там са огромните... всичко е записано на златни плочи, на сребърни, както на дискети направено. Там вътре са чертежи за кораби, за подводници, за водата, за прочистването на енергиите, за болища, за всичко това, което на достиженията са стигнали атлантите. Вътре е огромни подземия. Това са един музей на всичко, което може да има от старите времена. Казвате, че на това място има енергийна защита, но много хора ходят там. Не могат. В смисъл, стигат близо до мястото. Да. Значи след една експедиция хората разказват, те са били на 5 срещу 6 май,
стената станала прозрачна, виждали светлини и светещи геометрични фигури. Това е друго. Това не е вътре, това е вънка. Да, да, това е вънка. Да. Вярно ли е това? Аз познавам и Асен Асенов, моя приятел в Бургас, който е ходил, който го участва. Да, това са верни. Защо точно на 5 срещу 6 май? Първо. Ами, така са приели, аз не мога да кажа точно защо тая дата, но явно тая дата е имало възможности да се направи контакта и контактът е направен. Показвали си, видял съм ги тези неща. Значи са истина. Да, ето това. А какво е обяснението? Нищо, просто да видят. Да видят, че там има нещо. Че има нещо, да. Еми, аз съм го разказал много, много пъти. Отивам някъде, виждам нещо, което след това се връща, то го няма. Има материализация и дематериализация. Ходих на времето едно старозагорско село. Там, според местните хора, трябваше да се открият една конска глава. Пак от на Кръстополе в картите, кожни карти, в които пише, че там има подземие, в което на времето хайдутите са влизали и са слагали съкровища. Но да се намери това съкровище, трябва да се отиде до едни скали, в който има конска глава. Под конската глава има кладенец, който има огромна плоча, която трябва да се махне, да се влезе в подземието. И аз викам, добре, полюбопитствах да отида да видя. Намерих на място, понеже би картата я имам, картата е прочетена, макар че има и в нея също доста неща, които човек не може да разбере. Намерих къде са скалите, обаче не можах да видя къде е тази конска глава. То е не много високо място, другото е доста широко, като не е поле, равнина. Ходи два часа, никъде не можах да видя къде има кладенец и се върнах обратно. И в момента, в който се връщам обратно, виждам една огромна кръгла поляна, огромна, може би 100 на 100 метра, много ситна и един правоъгълен камък, огромен, тежък, не може би околкото две бюра. Викам, от тук минахме, два часа обикаля, това не съм го видял. Продължавах, минах през полянката, стъпих на камък, имах чувство, че се клати, не се клатише, естествено, преминах и се върнах обратно. Върна се вечерта в София, тогава поддържах контакти с Веса Маркова, която е много добра ясновидка, не по-малка от Ванга и от другите ясновидки. И разказвам така, Веса, ходих еди къде си, не можах да видя конската глава, намерих полянка после. Тя викам, ето ти си видял. Ма викам, ти си видял точно което трябва. Ми викам и как този камък как се отвори. Камък е на ролки, той се бута и се влиза в подземието. Викам, добре. Следващата събота отиваме с моят приятел там. Да, обаче поляната я няма и камъка го няма. И казва на моя приятел Стойчо, приятел, тук имаше огромна поляна, имаше огромен камък. Той ме гледа и вика, какво ти става? Викам, какво ми става, бе? Викам, и бяхме и двамата с тебе мина. Е, викам, да имаш нещо да видиш. Викам, нищо не виждам. Ма аз я видях, минах отгоре. Така се е сторило. Добре, върнаме се обратно, няма нищо. Прибираме се вечерта при Веса Маркова и казвам, Веса, така и така. Нейният ръководител се казваше Раджи. И той е непрекъснато в контакт с нея. И той ми пита, Милане, чрез нея. Милане, ти знаеш ли какво е материализация? Към да. А знаеш какво е дематериализация? Да. Е, вика, показахме ти го. Е, дадено това означава, че да речем, дори да имаш такава карта в ръцете си, не е сигурно дали ще видиш онова, което е отбелязано на него. Значи картата може да имате, може да отидете, да видите място и да не го видите. Мястото е същото, но това, което е там, го няма. Аз на времето съм разпитвал много хора, като работя в органите на МВР в криминалната, съм разпитвал много и маняри, питам ги, те викат, нищо ново не ми казват и в това отношение. Отиваме, намираме дадена пещера, отиваме след това, пещерата я няма. Така се случи с много хора на науката, които говорят по радио, телевизия, казахме, ходихме, видяхме пещера, влязах в пещерата,
минах повече от километър-два, обаче казва, после когато отидах да я покажа на другите хора, е няма и те ми се смеят. И аз обяснявам, че това е материализацията, да е материализацията. Е, това е истината. Последен въпрос. Кога ще бъде разкрита загадката Бастет? Когато човекът проумее, когато човекът му се отвори третото око, така наречено трето око, или с друга дори, когато мине в пето измерение. Кога ще бъде, зависи само, когато питам, кога, кажете ми дата, години, никой не може да каже кога, ако това ще зависи от вас, от цялото човечество. Ако вие преминете, ако вие преминете в пето измерение, тогава от вас зависи вашата доброта, вашата благост, вашата милост, да се казва, към хората и към всичко това, към животните, към растенията. Бъдете добри, бъдете божествени. Това е. Много хубав финал на твое интервю. Благодаря ви. Благодаря, аз благодаря.